И така, здравейте на всички, гледате. Днес ще ви покажа ревю на моят сервер и на един мой приятел. Да, двамата го пуснахме на екрана, той го пусна в интернета и да. Ето му имен с него. Да. Така, очаквам ви в сервера, ще ви кажа и след малко. Да. Има малко ларпове, даже този ларп темпорон нещо не тръгна как трябваше. Той си тръгва ларп темпорон, но нещо се разбазика. Така, този клип го правя сигурно за 5-6 път. Не знам защо. Да, общо взето това е темпорона. Ето го. Само да влезем. Ето тук. Сега дай ще ви кажа какво правят блоковете. Ето го изпълнва. Голд блока е за пари. Ще ви дам по една паричка, а пък този голд блок всичко ви притъмнява. Тайран блока ви изстрелва някъде толкова високо, а редстон блока като стъпите, така само ви се върти, като тръгнете да ходите и да, гадно. Така, емералд блока ви дава спид, а даймонд блока като стъпите на него, вече ще стигнете до края, ви дава и ще ви телепортира отново ето там. Да. Общо взето това е, само сега да го привейтна, тук ми да ви покажа как се привейтва, защото сигурно много хора искат да знаят. Прати нали с една бълча, трябва World Edit. От тук до ето тук. Пишете RGDefine и променя името на това. Променя името как да се приведем. Примерно аз ще му пиша примерно Temporon. Така, RG Flag Temporon. What? Какъв е то RG? Това преди го нямаш. Това вече трябва да е приветното. Да, и сега ще покажа. Да видите така вече съм делпнати и ето го. Приветното. И да, не може. Така. Опс, трябва да се отна. Как готово сме. RGDefine Temporon. Temporon. И да. Тук. Ето тук. 3. Да, сега ще покажа всичко от приветното. Освен това. Добре. Нека ще поработим по това. Да, всичко друго е приветното без стои. Не знам защо. После това се чуете колко време ще го приветвам, да. Сега, ето така се приветва. Добре. Сега ще покажа как се приветват два блока. Хоп и хоп. RGDefine. И да, темпорон. Да, готови сте. Общо взето това е, все пак там някакви ларпове да ви казвам там. Да, това беше на мен, надявам се да ви хареса, абонирайте, коментарите, оценете и чао! Да забравих да ви кажа, IP ще има в описанието, очаквам ви сервер, винаги ще пуснат. Да. И това защо се е копирало да. Добре, ще направим и така. Да. Това беше от мен, надявам се да ви хареса, абонирайте, коментарите, оценете и чао! Чао! Хора, не може да спра клипа. Какво се случва? Добре, ето. И да, чао.